Обичай, работи, учи! През новата академична 2020-2021 година Висше училище по агробизнес и развитие на регионите обявява прием по 9 бакалавърски програми. Управление на информационните системи, управление на човешките ресурси, стопанско управление, управление на агробизнеса, икономика на туризма, аграрна икономика, финанси и счетоводство, както и новата бизнес и предприемачество. За всички бакалаври две нови специализации – международна търговия и корпоративна сигурност. Богат избор на магистърски програми в професионални направления – икономика и администрация и управление. За първи път – магистратура по бизнес-логистика и свободно избираема профилираща специализация – корпоративно лидерство. В магистърските програми – стопанско управление и менеджмент и бизнес-психология. Обучение в докторски програми, финанси и банково дело и растениевъдство. Възползвайте се от нашата мрежа от локални центрове за дистанционно обучение. Учете в удобно време и място. Спестете време и разходи за пътуване. Извлечете максималните ползи от гъвкавите разписания. Само при нас студентите започват следването си с семестриална такса от 490 лева във всички бакалавърски специалности и форми на обучение. Електронно кандидатстване и онлайн подаване на документи. Зрелостниците могат да запазят място още сега в избраната от тях специалност. За студентския празник награди за първокурсниците. Два автомобила, стипендии по 1000 лева, електрически скутер, лаптопи и други. Освен бакалавърска и европейска диплома, студентите на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите ще завършат образованието си с допълнителен бонус. Професионално подготвен бизнес план за създаване на нов бизнес или разширяване на наличен бизнес. С опции за банки, които да финансират реализацията. Ще им бъдат осигурени консултант от науката и консултант от практиката за изготвяне на бизнес плана. И консултации до окончателното му изпълнение. Висше училище по агробизнес и развитие на регионите осигурява включване в национални и международни проекти, мобилност и курсове за допълнителна квалификация. Изявени специалисти от практиката ви очакват в нашите аудитории. Информация за специалностите в новия кандидат студентски справочник, качен на сайта на Висшето училище. Ако имате въпроси, не се колебайте. 032 960 360 или на ward@ward.bg. Само във Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите са възможни едновременно. Грижа за семейството, работа, обучение. Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Вяра, учене, авторитет. Растеж, работа.